Здравейте и добре дошли в едно ново видео, в което днес ще играем Minecraft карта и то не каква да е, а нещо, което не съм играл от много години. И тя е точно тази, която е с паркур, спирал, някакви такива неща, около тая голямата кула ще трябва да се въртим и почваме от тук и трябва нагоре, нагоре, нагоре и всякакви нива се променят там. Не е толкова трудно и интересното е, сега ще ви покажа даже още началото, нали, това е самия сайт на картата и на човек, който е направил. Най-бързото време е 7 минути и 47 секунди, разбере това няма да успея да го бия най-вероятно, но има rank times, така че зависи колко там секунди или какво те, какъв ранг получавате. Ще се опитам да съм в A или B, ако отида в C, това ще е ужас. Самата карта може да намерите долу в описанието, може да стеглите и вие в коментарите, като минете, може да напишете какво е било вашето време. Така че нека сега започваме. Ако видеото ви хареса, искате още подобни видеа на всякакви различни други Minecraft карти, оставете много голямо харесване, абонирайте се, станете Haribo и ударете камбаната за прашната нотификация всеки път, като качвам видеа. Добре, това не е първото ниво. Обаче мисля, че като натиснем е тоя pressure plate за подвърнем, така че нека сега да се стигна, да се изправя, се наместя. И започваме. Това не трябва толкова. Добре. Бум! Да, започва времето. Ако падна, нищо не се случва. Но гледах, че някакви хора минават картата за ненормално много време. Не трябва толкова трудничко. Даже не знам как ще го обработвам това видео, защото... не знам за колко време ще го мина. И от колко време не съм снимал паркур. Но сега, за сега не е толкова трудно. И единственото, което съм гледал, е първият няколко нива. Които като нива имам, искам да кажа след първите чекпоинти. Всеки ден, брат, всеки ден, като почна снимам, и аз снимам главно вечер, някак там, натиска там, чу го целия квартал, нали, тук някакво правя. А сега върви много добре. А, той пък на блок ли стана пред мен? What? Това беше странно. Тъй, за сега не е, опа. Тук ще кажа, за сега не е толкова трудно. И, ей го. Кармата ме охапа. Играта ми показа, че не съм толкова добър на паркур. Со, не мога да разбера как хората това го минават за 7 минути. Аз като гледах чайто, какъв е трябва ходя. Наверед, някой от тук ще трябва да стартирам. Аха! Сега тук. Аха! Стълбите, добре, нагоре. Няма да представя от колко време не съм играл... Аха, тук и. От колко време не съм играл паркур. Мисля, че поне... Те, я знам, три години със сигурност трябва да съм. Даже не помня кой е последна, който играх. И да дропър не се боли, макар, защото беше преди много време. Ай, не, преди две години. Къде трябва тя тук? А това е начален остров. А, тук, глед, майко, как ма хлъзнаха. Бери за малко да загубя тук 2 минути за човек и отида. Аз съм хитър. Тук руди, редстоун, дайманти. Така. Ти трябва. С слаймовете съм скаран. С слайм блоковете съм скаран, че искам проверя само. Добре, защото понякога камерата ми лагва и. Понякога записва само. Ей да, как съм застанал и съм отворил устата. О, добре, направи го. Мачи се е добре. Не, майко се трябва бикля много. Че, а не, не е толкова много. Не е добър знак, почвам си губя гласа. Защо? Пил съм вода. Наспал съм се, всичко е 6 с мен, не съм болен, чувствам се супер, вие гледате това видео, надявам се да сте го харесали, оле май боли се. О, мале, как ударих бока. На това ли трябваше падна, майко? Добре, чай. Малко тук изгубих концентрация, значи трябва падна на горния бок. Аха. What? О, боже мой, майко. О, добре, това го бяхме. Това е чекпоинт. На къде тук? Тъй... Хареса ни как е направено това? Все още не сме толкова нависоко. Мисля, че сме някъде на второто ниво. Тук вратичка или тук отстрани трябва мина. Но като тим по-нагоре, ще бъде още по-красива гледката, макар че е само вода, няма. Какво такова? И не знам какво има отгоре. Няма тук. Уле, майко, лавата. Ако падна, губя супер много време, защото лавата ще му би бавно. Тъй, тук... А не, не, чакай. От слайм на слайм, майко, това го мразя. О, направи го. Най-цена идея. При като играх някакви сървъри, имаше паркур... слайм джъмп, това не мога отварям.
Слаймовете бъгваха и аз тогава имам някакви кошмари с слаймове. Да погледна всеки случай. А, добре, трябва да падна долу. Защото ме това ме върне някъде назад, те я знам. О, блок, това ме ще ме накара да летя. А, добре, има се къде се качвам там. Май трябваше да скоча. Оле, едно да е... Лета до края. Молец. О, бъл. А! Успокой се. Това е много левитирам. Съткате по тиквите. Че, аз съм на адвенчър. Макай да аз не мога да развалям картата. Ще ако стъпя на самите им стабла, дали мога да ги щупя. А вече уминахме, не е от значение. Това наистина много ми хареса как е направено. Някак такова много гладко минало от едното към другото, тук не трябва да скачам. Това беше трудно за мен. Блоковете, т.е. скоковете, които трябва да ги скачвам с 4 блока разстояние, са ми най-кошмарни. Мога ги мина, просто трябва да ги направя няколко пъти. За сега мисля, че се... движим добре. Знаеш какво, няма да си правя някакви комплименти за себе си. Даже не мога да гледам камерата, защото ако изгубя поглед от камерата, ще изгубя поглед от първото място. Макар че не съм на първо място. Искам да видя някой в коментарите да, да ме бие. Ако тук бях паднал, ама аз имам чекпоинт, как да е? Защото аз знам, че не съм най-добре, де. Чай. Какъв е, трябва да... А то ли трябва да скочва? То ли беше? Нищо добре. Чакай. My brain cannot... А, надолу. Добре. А, трябва да плувам. Майко, гледайте какви някакви такива трики неща има. Ти ще му бута... Е, това казва в моето оцеляване, че едно съм метна. Това съм сторичето, което направих. Надявам се и епизодът на оцелянето да ги гледате. А, значи гледай се. Защото там се получава много гол. С този сезон съм най-горд за сега. За 10 епизода толкова много неща, нали? Като за мен много ден. Мисля, че съм на половината време, което е направил онзи човек с най-доброто време, което, разбира се, нормално е. Опитвам се, давам всичко от себе си в момента. Почти. Айде, отново лава. Не, бе. За сега не ми се е налагало да използвам... чакай. Това ли трябва да го скоча? Добре. За сега не ми се е налагало да използвам чекпоинтове, което е хубаво. Защото те ще ми губят доста време, макар че... Чест! А, не мога да отварям. Макар че се чуя като врата, това е странно. Тук надолу... къде отиваш, бе? Чест. Трябва да го видим тук. А, трябва да се кача на тези блокове по някакъв начин. Как обаче? О, не, тук ще загубя време. Чест и слог. Омага, вижте откъде. Защо? Това е било толкова лесно. О, боже мой, сега тук е леста. Само не трябва да падам. Вече изгубих твърде много време и не ми харесва това. Добре. По дървото нагоре. Ма ми харесват тези неща. Как е направено такова? Те завъртуки, разни такива. Да те обърка. То не да те обърка, ама трябва да гледаш къде ходиш. О, мако лед. Така. Трябва ми на леда. О, добре, че е тук. Аха. Усещам как ще падна. От картата. Какви са тези слабо? Ето и сняг ли трябва да е? Поставя, успокойте се. Някакви вериги, какво? Чест. А, добре, тук му падна. Без опасно. Тук снежен баям, сега бяхме в лавата, сега тук лед, сняг. Тук ми е твърде тъмно, макар и са на максимум брайтнес. Трябва да се бутна и гамата или там, какво беше. Вие си му казвате в коментарите. Хари, бутни си гамата, да виждаш повече. Всеки път трябва да бутна, защото сменям версиите. Аха, че как? Добре, тук как се отива? Дината! Майко, аз се видях в началото. Добре, стой. Така. Супер. Така, чакай, успокой се. Много добре. Искам да разбера по някакъв начин докъде съм, на половината ли съм, не съм ли. По фенсовете. Аха, този път та хванах. Разбира се. Много съсредоточен. Голямото Харибо е съсредоточено, защото иска да, да направи добро време. Сега тук, така. Супер, майко, много съм горд. Дано и вие сте горди с мен. Тая врата тук нагоре, да, най-вероятно там. Не мога да го отворя обратно. Но това е правилният път. Супер, майко, тук. Чай. Кварц. Още. Над самата пътечка има още една пътечка. Тук не мога.
Не! Майко, това са ми най-ужасните скокове. О, направи го добре. Ръкопляскайте в коментарите сега. Служете едно сърчице също. Ръкопляскане и сърчице. И това искам в коментарите. Защото аз... такива карти харес... Харесвам, ма и също време много ме е страх, защото ако падне, губят толкова много прогрес. Някакви мъшрам баями. От тук ли трябва ми на... Не. Чакай водата. Не. Добре, здрасти. Не моля го ми на просто ете. Оп. Оп. Добре. Оп. Супер. Стълбите са им противни. Оп, оп, оп. Бам. 657. Добре, това е времето, което е направил най-добрия. Чай. Къде трябва да? Значи не и тука. Не, аха, А, не. По някакъв начин нещо пропускам. О, не, чай, да не е по фенсовете. Разбира се. Глеб, мале! Гадория. Той някакво такова слага вратички и не казва, някъде е тук в тези къщите. А всъщност не. Тук насам. Видях там, че също има някакви вратички да ги отварям, но не. Насам е правилното място. И добре, вече го минахме времето почти на това най-добрия, така че няма да съм този, който е победил картата. Защото ако победите това време, което е в самия сайт, значи вие сте първия в света, който е направил най-добро време. Това ще е трудно, брат. Тъй стълбички. И също време ще трябва да тренирате тая карта толкова много. Чай, как? Трябва да го скоча той. Как се скача това? What? Тук е някакво малко затруднение, като разбера как я направо ще си удара главата в бюрото. Защото със сигурност е по някакъв глупав начин. Бра, не е това. О, боже мой, в къщата е. Как не съсетих? Аз си гледам прозорицата там, видях, че има даже дупка. Майко, тук загубих още 100 секунди, нещо такова секунди. Тази карта е трол до някъде. Аз също време забавна. Къде отивам тук надолу, нагоре, също се качвам, слизам. Добре, дайте ми нещо лесничко. Тук това е просто мина, не ми трябва. Ага, виждам къде трябва да започна. Така, така, листат. А, отново, брат. Мислех, че на листата, пък то си има стълбичка тук. Пи, иначе. Мразвайте, като се хвана на някакви глупа и трикчета. Ох, пак търотя на листата обаче. Със сигурност може се скочи това. Не, не може. Твърде голям скок. Морко, тъде, такова какво беше? Оп. Картофи. Чая, че тук не мога всичките мозъчни клетки ми отидат в някакви скокове. И в някои коментари, на които направих видео. Майко ми ма. Опа, тук започват малко по-леснички нива. Харесва ми, харесва ми. Искам да погледна на къде сме, на много високо сме. Добре, мисля, че сме близо до края. Така че ако успея да направя нещо като... това мисля, че беше към края, защото го гледах на самата картинка. С медта. Но ако успея да направя половината двойно времето на най-добрия, ще съм радостен с това. Добре. Към нас. Чай какво? Чай, не знам как работят тия блокове. Разбрах го. Омага. What? Sticky situation? Как... Тези блокове за първи път ги виждам. И не знам какво правят. Я натираше по стената по някакъв начин там. То ме хваща, нали, е мед се пак, лепкаво и такова е. Вау. Добре, това е яко. За първи път се сблъскам с тях и ги разбрах какво трябва да се прави. Но то много бързо. Кача съм 200 IQ. Добре, 1000 секунди. Това на колко време трябва да е? Чай се. Даже забравих, май 1500 беше за... А? Тъй, че не аз съм с най-добрия ранг. Което... Аз съм окей с това. Но ако го... Чай, къде трябва ти е тук? Ако я мина картата още... Тя знам. Добре. Ако мина картата още 2-3 пъти, най-вероятно ще се доближа до той с най-доброто време. О, не! О, добре, че имаш чекпоинт, мали, за първи път. Защо ме е хвана лавата? Аз дори не паднах
Скочи, не знам никой да снима след тази голяма работа. Трябва да съм под 1500 метра. Е, това ми е целта в момента. Тук слаймчетата, пак някакви тикви, има къща, няма се хващам за сега. О, това да не е ли по този? Не мога да скоча това. Чакай един къщата. Така, тук нищо нямам. На някои от фенсовете не. Аха, оф, то просто е тъй трябва да направя. Не, чакай, какво? Аха. Ей, разбрах вече, че слагаш някакви мазни, гадни такива неща, скрити. О, не, оф, на фенсовете трябваше да скоча. На оградките. Добре, това... Не мога да скоча си още. Още на високо, още на високо. Тук не мога... Аха! Тихо, нищо не сте видели. Тя блокове са твърде тъмни, не мога видя къде им свършва там края. Добре, това скочих, супер. Сега тук няма нищо да ме блъска. Това беше лесно. О, да. Това знаех, че нямаш да го скоча, защо се опитах да го направя. Буквално знам, че някои скокове не мога да направя от където се опитвам да ги направя. Или е много трудно да го направя. И аз пак отивам. Защото сега, тук това мога да скоча, а не че е тема. Колко е лесно. Добре, пак някакви честове. Чакай. А не, тук не мога да скоча. Така, кактус насам. Аха! Тъй сега тук какво правя? Тук те отивам... Чекай какво? Добре, падаме тук. Скачаме до тук и... добре. Е, това не го очаквах. Това беше много подло. Трябва да отидем напред, след това се върнем назад, след това да продължим нивото. О, не, тук ще има лиани. Тук ще има 100% някакви лиани, които трябва да ги хващам. Ето. Пълно, че трябва да е това. Аха! О, мъга, на края на нивото сме. Да, ес. Значи сме под 1500. Готово. 1000. А не, чакай, трябва. О, не, по лианите. Лили падове. Тенкс, опрей. О, мъга, благодаря. 1285. Да, благодаря. О, мъга. Браво! 21 минути и 25 секунди. Значи съм го минал ранг A. Това най-добрия ранг е. Това не е най-добре, де. Това е втория ранг. Ето, вижте в самия сайт. Има S, който е за 11 минути. Аз го минах двойно, да го кажем така казвам. И има A, който е за 1500 секунди или 25 минути. Така че точно това, което си целих, направих. За 11 минути... Ще трябва много се постара и както казах, поне 2-3 пъти трябва да изигра, за да науча всички тия тръкчета. Защото загубих нещо като... Не знам, 5-6 минути поне съм загубил на тия неща, се лутам да ги търся кое къде. И филмах няколко пъти. Но картата беше изключително забавна. Надявам се и на вас да ви е харесало. И също така, както казах, в коментарите може да напишете вашите времена, като минете картата. Моето е 1285 секунди или 21 минути и 25 секунди, с което аз съм много горд, тия блокове се сменят цвета, което е много яко. Ако видеото ви е харесало, искате още подобни видеа, оставете едно голямо харесване, абонирайте се, станете Haribo и ударете кабата за пращане нотификация всеки път, като качвам видеа. В GPLBG може да използвате код HARI за 5% бонус намален на всеки един продукт по всяко време, дори той да е намален. Долу в описанието ще има още линкове, които ще са ви полезни. Благодаря ви, че гледахте това видео, до следващото видео и довиждане!